края на лятото приключиха проверките на търговците и институциите, които издават билети срещу своите услуги, съобщиха от офиса на териториалната дирекция на НАП в Стара Загора. Оттам припомнят, че от 21 юли касовите бележки са задължителни при продажба на билети за посещение на музей, спортни събития, концерти, за ползване на развлекателни центрове, чадър и шезлонг на плаж или басейн. В област Стара Загора до момента са проверени 15 обекта, съставени са два акта за нарушение, за неиздаден фискален бон и за разлика в касовата наличност. Изключение от новото правило за издаване на касови бележки се прави в случаите, когато става въпрос за продажба на билети, карти, абонаментни карти за превоз на пътници, чието издаване е задължително съгласно нормативен акт, уточняват данъчните. Не се издават касови бележки и при продажбата на билети, фишове, талони и други удостоверителни знаци за участие в хазартни игри. Изискването на данъчните билетите за транспорт или участие в хазартни игри да съдържат трайно вписана при отпечатването номинална стойност и да имат най-малко два защитни елемента върху хартията. До сега всички търговци и институции, които продаваха билети, отпечатани по реда на наредбата за условията и реда за отпечатване и контрол върху ценни книжа, не бяха длъжни да ги регистрират и да отчитат чрез фискален касов апарат, обясняват от агенцията. От институцията посочват, че лицата в Старозагорска област, чиято дейност е изисквала издаване на билет, са уведомени на посочените електронни адреси за кореспонденция с НАП, а проверките продължават, уведомяват от Старозагорският офис на НАП.